Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта на много места в низините и околоводните басейни отново ще се образуват мъгли, но утре, още преди обяд, вятърът от запад-северозапад ще се усили и бързо ще ги разсее. Сутрешните температури ще са между 1 и 6 градуса, в София около 2. След обяд над цялата страна ще бъде слънчево, времето ще остане топло за началото на февруари с максимални температури между 13 и 18 градуса. В планините също ще бъде предимно слънчево и топло с температури по върховете след обед около 0, а в курортите около и над 10 градуса, на леко максимална температура 6 градуса. Ще дука умерен и силен по най-високите върхове на Рила и Пирин, бурен вятър от запад-северозапад.